Няма да повярвате какво може да изчисти тази прахосмокачка. Представям ви Roventa X-Clean 10, която е прахосмокачка за сухо и мокро почистване на твърди настилки. Включихме докинг станцията в контакт и е време за тест, като на първо място трябва да си напълним резервоара с вода и съвсем малко препарат за пот, на който трябва да прочетете инструкциите преди това. Аз днес ще ви покажа, че Roventa X-Clean 10 чисти както твърди, така и течни продукти. Започваме на първо място с ориса, с който се справи без никакво затруднение. Ето тук можете да видите. Едновременно почиства продукта и минава с вода и със самия препарат, който добавихме. Иновативното тук е, че прахосмокачката предлага AI асистент, който само определя мощността си спрямо продукта, който трябва да изчисти. Сега виждате колко лесно се справя с мляко и с натрошени бисквити, буквално с едно движение. Нищо не остана. Тежи само 800 грама и е изключително лека и маневрена, като едно от ключовите й предимства е, че тази маневреност позволява да се минава по най-различни видове труднодостъпни ъгли и ниски мебели. Ето тук сега можете да видите колко лесно мина под дивана, който трябваше да почистя в къщи, тъй като има наклон от 180 градуса и този наклон позволява това лесно преминаване. След малко ще видите същото и в банята. Освен, че е супер лека, прахосмокачката притежава и така наречената самоходна система, т.е. вие усещате сякаш прахосмокачката сама се води и не изисква почти никакви усилия за маневриране и управление. Ето отново, сега сме в банята, отново трябва да изчистим под мивката и около тоалетната. Изключително бързо и лесно става. По принцип е доста трудно почистването там, но с нея нямах никакъв проблем. Сега ще ви покажа как почиствам и контейнера за отпадъци, който има сепаратор, който разделя твърдите от течните такива. Изключително бързо и лесно се случва самото почистване. След като съм готова, си изглобявам отново контейнера и го връщам на място. А след това е време да включим прахосмокачката към докинг станцията, за да започне нейното самопочистване и самоизсушаване с специалната система, която притежава.